В историята и културата на всеки един народ има личности, които са се откроили с качествата или с дейността си. Хора, чието имена се знаят както от най-възрастните, така и от невръстните деца. Такъв човек за нашата нация безспорно е Христо Ботев. Човек, заслужил уважението и почитта на българите. Ботев е сложна, изпреварила времето си личност, на която не може да се направи кратка и проста характеристика. Биографията му е изпълнена с разнообразни начинания. Изявявал се е като поет, революционер, учител, публицист, прозаик. Една многостранна личност, непрестанно диреща нещо ново. Въпреки това многообразие, Ботев е останал в паметта на народа през вековете, като блестящ поет, създал невероятно творчество, отразяващо както реалността в годините на робството, така и вътрешните му преживявания, и като пламенен патриот със своите революционни идеи и действия. Христо Ботев е един гениален поет и революционер. Той е един от многото български герои, дали живота си за нашия народ. Христо Ботев, името на българската свобода. Ние нямаме по-величествен, по-разтърсващ пример за гражданска саможертва, живял във време на робство и страдания за българския народ. Дали с творчеството му познато по целия свят или с саможертвата си и с героичните си постъпки, той е един от многото български герои. Той е емблема за българския народ и нашето отечество. Ботев е мяра за духовност и икона за целия народ. Христо Ботев е един от най-великите български поети и един от най-великите български революционери, пожертвал себе си за свободата на България, за идеята да живеем в гордо и велико отечество. България тъгува за този борец за свободата, за този велик поет, но той винаги ще бъде пример, който ще ни вдъхновява да постигнем дела, които никога няма да бъдат забравени. Помним Ботев с това, че се е отдал изцяло да постигне мечтата си и с това негово решение показал, че няма невъзможно нещо и българите трябва да се надигнат и да се противят на османците, на своите поробители. Това негово дело, тази негова саможертва го прави безсмъртен. В историите за Ботев се говори за героичния му подвиг, за стиховете му, но в тези признателни слова сякаш няма думи за благодарност, както той без да знае го е направил с думите. Тоз, който падне в бой за свобода, той не умира. Христо Ботев служи за пример с неговата смелост, героизъм и обич към родината. Ако вземем в себе си частица от неговото родолюбие, частица от неговата жертвоготовност в името на другите. Това ще ни направи по-добри хора, по-достойни българи. Ботев винаги ще живее в нашите сърца. Ботев – революционер, поет, бунтовник, хъж, войвода, човек. Той живее в сърцата на всичките милиони граждани на Република България. Живее тайно, скрито, далечно. Някои могат да не осъзнават, но Ботев живее във всеки от нас, с постъпките си, с делата си, с примера си. Най-вече с примера си. Нищо от материалните неща, които Христо Ботев е оставил през краткия си жизнен път, не може да плени толкова, колкото духът му. Неговият буен, страстен, силен дух, дух на царски орел, затворен в клетка, дух, освободен от смъртта, който вече може да се рее из безкрайните пространства на света. Точно тази негова сила впечатлява, привлича, взема ми дъха. Ботев е дух, не земна сила, свръхестествено явление, което за малко е белязал земния свят с повече дейност, отколкото стотиците хиляди хора живеели преди, заедно и след него. Той е стих, дума, сричка, буква, звук, който говори сам по себе си ясно и естествено. Речта се лее като песен, музика за сърцето, за ума. Има хора, гениални мислители, които са призвани да останат безсмъртни с общо човешките си идеи. Такъв е Ботев. Горда и свободолюбива натура той превръща живота и творчеството си в борба, посветена на свободата на България. Ботев е в сърцето на всеки българин, защото го провокира отново и отново към патриотизъм. Какви идеали може да има един народ, увлечен по материалното? И Ботевото «А вие сте идиоти» звучи стряскащо. То ни извежда от спокойствието на ежедневието и ни кара да се замислим.
Този велик българин остава в нашия ден със силните и крайни чувства на любов и омраза. Той ни връща вярата в човека. Човекът е в състояние да изяви себе си емоционално, идейно, физически. Ботев пише за борбата за свобода, за родното с ясното съзнание, че това изисква жертви. И той е готов на такава саможертва в името на своите идеали. За него борбата за свобода е тази непреходна сила, която води личността до безсмъртие. Но стигаме тая награда. Какво е Ботев за всеки българин? Той се побира в един стих само. Тоз, който падне в бой за свобода, той не умира, защото смъртта е състояние на материята, но силата на духа е огромна. Животът, борбата, поезията на Ботев превръщат името му в символ на българското безсмъртие. Мислено трябва да застанем на Козлодуйския бряг, за да тръгнем от неговата надежда за един по-добър и свободен свят и да стигнем до болката. И дори само когато мислим за Балкана, той ни издига, възпитавани в непримиримост и жертвоготовност. Там, в Балкана, е най-доловима представата ни за вечност. Поколенията се отиват, но скалите, гората, остават. Остава и личността на Ботев, която кара цял един живот. 146 години да търси у себе си неподозираните страни на българската душевност. Колкото и векове да минат, Христо Ботев е жив. Той е една голяма звезда, в която са събрани сърцата на всички българи. Той озарява дните ни, прави ни горди и ни учи на всичко. Как да живеем в името на народа, как да търсим смисъла на живота си в добрите дела, как да се отдадем на една цел – възхода на родината. Само поетът и лъжият могат, само със двете другари, гори да влязат в живия огън и крепост глава да събарят. Само поетът и лъжият дръстват, си умрък да трошат вековете. Българио, майко, горд съм до сълзи, че раждаш и лъжи поети. Христо Ботев, неговата личност, преклонението пред неговия гений ни обединява, заличава различия в идеологии и граждански позиции. Той е нашия преход, нашия възход, нашето обединение. Обединението, което се нарича патриотизъм, хуманизъм и съвест. Той е нашето съгласие за признателност и родолюбие. 2 юни ни задължава не само да спрем и склоним глава в едноминутно мълчание, а отново да пренесем през времето, да отправим в бъдещето онзи родолюбив възглас на Ботевите четници, стъпили на българска земя с думите „Да живее България!“ Промълвим ли България само, ние виждаме Ботева жив, той стои върху нашето знаме, легендарен, безсмъртен, красив. България свежда чело в едноминутно мълчание, минута, която събира в едно минало, настояще и бъдеще и ни превръща в единно цяло, в една надежда, в един устрем. Това е денят, в който се чувстваме като народ, сплутени, вдъхновени, вдигнати глави и горди, че сме чедана страна, родила, откърмила и скътала в пазвата си Христо Ботев, нейният велик, космополитен и неумиращ син. Да сведем чела, да обединим сърцата, мислите, душите си в едно за героя, мъченика, светеца, великия, гениалния поет на България. Защото този, който падне в бой за свобода, той не умира. Него жалеят земя и небо, звяр и природа и певци песни за него пеят. В клетвеното мълчание на този ден сърцата на синовете и дъщерите на България приплава огъня в горя в гърдите на загиналите. Това е магията на сливането, живите и мъртвите. Неразгаданата и неразгаданата стихия на смъртта, на страшното скръбно човешко съсие, няма нищо по-непоправимо от гибелта. Няма нищо по-болезно от загубата на любимо същество. Няма нищо по-непоправимо от гибелта на ярко надарена личност. Минута мълчание. Време. Миг и време – вечност. Минута, побираща в себе си превратностите на векове. Алени изгреви, кървави залези и върхове и образи. Победи и поражения. Простреляни апостоли на свободата. А сега нека сведем глава и застанем на колене пред паметта на великия Христо Ботев.